Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Happy Wheels. Така, днес започваме с едно интересно ниво, където трябва да си направя защитна стена от едни носчета, така че да видим дали ще се защитя. О! Тази беше насочена право към мен. О-о, какво направих? Хелло! И сега какво следва? О-о. Рип, плюс едно. Вау! Мале се, една топка го направих! Е, аз съм господар на това. Оле-ле! Тука, ако не умра, ще бъде готино. Спейс и газ. Така. Лети, лети! Мале, това е много маневрено, бе. Бум! Го, летс го! Хайде! С задника нагоре, финиш лайн! 99% impossible jet wall. Да докажем, че не е така. А, нормал, леле. Всъщност може и да е така. Не, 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 не. Сине, пази ме. Моля ти се. Мале, става много трудно. Знаете ли какво? Май ще е по-добре, ако ги пипам едно по едно. Дали ще бъде възможно? Мога ли да скачам? Не. Пого файт. Welcome to my first level. Абе, ти си ги направя много високи, бе. JB! Посияме мех! Така, разкари се от тука. Не! О! Добре, това беше добро. Сега ще успея ли? Не, не, не. Их, бе, защо всеки път трябва да стане някоя глупост? Така, хоп, готов. Сега, не, стой, не се глъзгай! Ако се бях задържал там, щеше ми е много по-изи. Детенце, ти си виновно, затова ти щупих крака. Така, тук имаме окей. Трябва да му бутна меча първо обаче. Бут! Аркео! А така. Замина този. Оле, къде му го забих. Така. О! Не! Их бе! Пепел ми не сика! Вече сме свързани. Вече сме едно цяло. Разкарай се от мен, бе. Така. Glass break. Еми, моята глава е празна, така че да се засилим и да чупиме прозорци. Изи. Хард. За мен няма хард, ей. О май гад. И... Ху, финиш лайн. Супер Марио 2. Ху, това изглежда яко. Абе, тук дали... Получих нещо, май? Това е като Pogo Jump, само че е направен като Супер Марио. Малко човек е зле по... Какво беше това? Това нещо преди се опита да му бие, но този път оцелях. Дай ми точка. Хайде да дай ми точка, искам коин. О! Принцесо, идвам за теб! Оп! О! Ама те верно са атакуващи с неумени. Това нещо трябва да го прескоча по някакъв начин. Проблема е, че не знам как. О! Така, добре, направих го. Само за това ми отнеха няколко минути. Така че, моля, не искам да умирам тук. Чакайте сега. Напред. Напред. И... Скок! О, не! Така. Ето, че този път стигнах до някъде. Не, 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 стой, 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 стой. Много скачаш, бе. Много скачаш. О-о, още един сноумен. Трябва да бъда готов за скок. Хоп! О, не! Краката нагоре! Опаля. Време за ропсвинг. Къде е въжето? Демит? Какво? What? Това е нашето въже. Уоу, такова нещо до сега не съм виждал. Мале, как се хванах на косъм. Уии! О, не! Щях да си чупя главата. Чакай, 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 чакай. Граб, как да го хвана? Ай, изпаднах. Оу! Оп, хванах се. Така, падам тук. Сега, малко си обърнах тялото. Леле, къде отивам? Боже, къде ме прати, бе?
Гледай, сега ще паднеш, умра, нали? Какво трябваше да е това? 7 начина да убием JB. Да започваме. Ще започна от вторият, не знам защо. Мини. Бум! JB е пътник. Найфове! Оу! Съжалявам, JB! Повече няма да пееш. Така, харпун! Бум! Леле! Направо го разфасовах. Джет! 3, 2, 1. Оу, това беше болезнено. Стрели! А, така, в очите! Право в очите! Чакай, това не съм го включвал! Това започна! Без мое разрешение! Спайкс! Е, той вече е спайкнал? Това ниво си прави гавра с мене. Бонус! Сканун! Бум! И... Браво! Сега ще ти хвърля органите вечно. Уин! Ще приключвам с това видео, понеже не останаха интересни нива за тази седмица. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бъде, че гледахте. Бай-бай!